заради машини, аз съм Янчо Сад и време е за предикшена за утре, за 31.2016 година, като този предикшен идва, разбира се, от групата CSGO Trade Bet. Моментално преформ, разбира се, към моят десктоп, за да ви покажа точно кои мачове сме се избрали. Ето е самата група CSGO Trade Bet, всеки е добре дошъл. Първият матч, който сме се избрали, ние сме се избрали фактически два. Първият е между отборите на Lemon Dogs и отборът на Hellraisers, като ние, разбира се, залагаме именно на отборът на Hellraisers, на Angel, на Оскар, на Къчър, на Стъко и на Zero, те да бият за PGL, където, разбира се, вземат участие и отборът на EFRAG, като вторият отбор, който сме се харесали, е между отборите на Dent и отборът на Pixel Fire, като ние, разбира се, ще заложим на отборът на Dent. И отново е за PGL, разбира се, това се лично наше мнение, както и сами знаете, бетвайте разумно и на своя глава. Ами това от мен от групата CSGO Betting Trade, надявам се да сме ви помогнали, да сме ви помогнали по-точно, като ще продължаваме да го правим. Чао, чао и лека вечер от мен.